Имаме ли връзка? Добро утро отново от място на събитието. Бунгала вляво и вдясно и отзад тайландски ресторант. Виждаме отдавници. Тук е бъкано с риби. Нашия приятел Чаплата го няма, защото е в ресторанта за закуска. Не знам дали можете да хванете тук тези чудесни риби. Но сега отиваме да храним нашите приятели под стълбата на нашето бунгало. Това са все репките, виждаш ли? Мой. Това е за началото на пътеката към нашето бунгало, което е този далечен край. И имаме поне 10 минути ходене до там. Аз предварително се разкарвам с килийка хляб в ръката. Но това е с цел, не защото не сме имали нищо друго за закуска. Тук е малко дълбочко за удавниците като мен. Но го пробвахме и това място приятно. Виждате ли, виждате тъпет. Как се развълнува. Предлагам да се опътим към мога да завъртя леко камерата към теб, да влезнеш в случката. В момент правим лека смяна. Ето това е тигър. Кажи добро утро на драгите зрители. Нещо искате ли да споделите за този чудесен последен ден, който ни остава тук? Все още по-скоро. Това можеше да го спестиш, имаме малки зрители, невръстни деца. Друго нещо по-интелигентно имате ли да кажете? Ти беше велика ли? Велосипедист, пешеходци, тъпкана с народ. Това е основната пътека, която води към първата стълба, където постоянно стои една риба черна и бяла, тя се върти около стълбата. Така мисля, че всички ще станат кривогледи, обаче ще са много друсен, като върви. Ето отново колелета. Какви отдавници сте ги оставили. Сега ще надникнем какво снимат хората. Поехме по нашата пътечка. Дъщиците са много приятни за ходене, стига да не са ужасно горещи и да не оцелваме пироните, защо да престанем ли с тези глупости? Може веднъж да помахам на драгите зрители. От Малдивите! Вече можем да приключим.